При обработка на бас каса на първо място поставяме Noise Gate. Тъй като другите барабани от комплекта са близо до касата и звука, който издават, се записва и от микрофона на касата. В идеалният вариант, канала на бас касата би останал само звука от нея. На второ място поставяме еквалайзер, като тук най-важното нещо е да премахнем една определена честота. Между 200 и 500 Hz обикновено бас касата звучи като удар по парче хартия, което не е благоприятно. Точната честота е различна при всеки запис и трябва да я намерим на ръка. След като я открием, я намаляме колкото се може повече. Дори само след тази стъпка, касата започва да звучи много по-добре. Допълнително, можем да повдигнем ниските честоти около 50-60 Hz или пък целия нисък регистър. За да придадем по-агресивен звук на касата, повдигаме честотите над 3 кHz. След еквалайзера идва ред на компресора. Тук е важно да отбележим, че релийсът трябва да е максимално бърз. В този пример, след компресора сме поставили и още един плагин – Renaissance Bass. Този плагин допълнително подсилва ниските честоти, за да стане нашата каса още по-убедителна. Чуйте резултата.